била игрива, много съм била шавлива. Нема вече да се крия, хич не ме е срам от тия. Рекла всичко да е пред, кръщи по масло и мед, а не ще ли мъжа мой, ще оправя всичко твой. Казах вече не веднъж, мене ми е нужен мъж, много съм добра кметица и съм супер хубавица. Ръсте мъжо, как те мрази, леле мъжо, как те мрази. Иди по разни конятри! Марзелинът! Млък, стига си окълчето, ягата ще се играе. Да го преспиш и до него дода, всичко да е готово, чули куче, краставо. Горкият човечец ще го прибие пак проклетата жена. Иване! Иване! Иване, бе! Бе, Божиле, какво има? Каква беше тази къвга у вас? Каква, бе? За проклетото му дете. Навикнал му все на ръце да го държа. Вече нищо не мога да похвана от него. За вечер жената ми зарече прясна пита да меси. Пита ли да меса, той ли да държа? Става ли ще писне бой? Държа ли го някаква пак бой? Женска оправия. Аз съм женска оправия и моята една проклета, ама твоята... Аз съм постигнал бой. Час по час. И той риската, едно тънко, не е като по турите. С тия риски цяло тегло. О, тегло, няма тегло. Няма ли веднъж да ни се върне силата, бе, Господи? Абе, ще се върне тя. Ще се върне като се обърне. Някой ден, там на силата ще увисна паленка от колкото и душа иска това. Урсус, жена, брей. И той проклетото на нея се е метнал. Да беше мъжко, вали то женско. Или ми да го душа. Абе, защо не му дадеш попада с вино? Цял ден ще ти спи като заклава. Та вино в нас задържали се, бе. Она капка не остава. Она вече брако къпри, тя всичко Исус. И ние нямаме много, ама все пак ще се намери да ти дам малко. Добре, ще ми сториш. Кака ти, аз съм малко от той келеме. И ще ти па градината, бе. По-рано тревясало, буренятало, ама жената хич няма погледаш. А сега, откакто се на власт, само тревичка да зърне и бой! Динга. Сега татко ще ти даде купайка синце. Да заспиш, да не се събудиш да много. А ти, Иване! Надроби му помогай да плюска. Лай ти, Божиле. Опустява му шамията. Стигнала ми врата, сякаш съм обесен. А те, кажи, синко, аз ще ида за вода. Ами иди. Ще ида. Ами иди. Ще ви отивам. Айде, иди. Глевен почиваш, Божиле. Ще бъди здраво. Глевен, ама виж го. Вместо тъм да препуска, той забрадил за вратката и с кобилица на рамо. Божиле, нали знаеш, божа работа. Каква ли мъчица имам, ще му божне кокалите цял живот. С него натири на тия стари години и се намери някой по-млад мъж. Абе, кога ли ще ни натирят и нас двамата с тебе? Когато им скиме, мислиш, нашите мълчици ще ни чака да навършим години. Тате! Ау! Тате! Наша радка се душа и тя е една условица, цял се ме по-млад. Какво си штръкнал тук до плета, а детето спи на масата като търпяница? Ние тук знаете, Божиле, За работа. за работа си говорим. Говорите си за работа, а? Малко ли работа те чакат къщи? Човече, това е дъщеря. Ни почет, ни послушали. Вие мъжете, бай, Божиле! Се оплаквате, че работата ви вкъщи не спори, а па цял ден на приказки. Какви ти приказки? Казали сме си една-две думи. Ако е за приказки, вие жените ги дрънкате много повече от нас. Ма работата ни спори. Спори, Господ като ви даде нашата сила. Ако не се бъркахте и нашата работа почнеше да спори. Ма как да не ви се бъркаме, като не можете нищо свясно да направите, бе? Хляб ще загорите, манжата ще присолите. Той знаем, той прави, ама като не ви хареса, сами си вършете късната работа. Гледай го ти него! Чакай аз да кажа на кака злата да му поналожи гърбъче да пити той.
приятели? Че ти е сладка водицата през Стоенчо. Ще ти спия целия медник. Ами спи го не! Ще ми се разсърдиш. Няма да ти се разсърди. Ами, ако го излея, Ами излей го не! че на такава с хубава момче излива ли се водата? То е една страшна хубост. Че не си знаеш хубостта на Стоенчо. Чакай. На, погледни се тука. Льо! Огледалце! Погледни се, да не се срами. Че какво пък? Видя ли се? Кое ми е пък толкова хубаво? Всичко ти е хубаво, Стоенчо. Очите ти сини езера, бузите ти бели пилчаня, мустачките ти гайтай коприна. Той ще се срами и избяга, мам. И ще пак ще ви дам. Рано е Радко поздравил на Белиду над завода. Рано е Радко поздравил на Белиду над завода. Рано е Радко поздравил. Сърцето ти, Стоенчо. Сякаш те хлеба по сърцето. Да рекох да помета малко, че мама ще си дойде скоро. Момченце, мами. Ха, Стоенчо, да пей. Че защо пък да пея? Защото много хубаво пееш. Кое ли пък му е хубавото? Де попей, де? Попей още малко. Не бива, не бива. Защо не бива, бре, Стоенчо? Абе, какви сте смешни вие, момите? Се искате да ви пеем. Защо се смееш, Стоенчо? Защо пак тъй? Да смешаме нещо. И за какво те досмеша? Кажи ми, аз да се посмея малко. За какво ли? Абе, за оно дето ми го рече от тебе. И какво съм ти рекла? Ето ти казах, че си хубавец. Не то, друго, по-смешно. Дето ти казах, че те любя. То ли е, Стоенчо? То ли е смешното? То е! Стана ли ти хубаво, като ти го казах? Ти каква си, Марайо? Аз те любя, Стоенчо! Ти си моето дете, ти си моето Да не ми приказваш такива слаби работи, сега ще скрия вкъщи. Няма зир. Знае аз, вие сте такива момите. Ела при мен, Стоенчо, ще ти кажа нещо. Не ще. Страх ме. Пак ще ви приказваш такива срамни работи. Няма, не бой се, друго ще ти кажа, ела. Какво? Китката ви! Райно! Колко ти хубаво миришеш и твоят, Стоенчо. Харесваш ли го? Ние имаме много. Искаш ли и на тебе да я бера? Всяка сутрин ще ми затъкваш по една кичица зад ухото. Цял ден за тебе да ми се, Стоенче, ела. Аз те любя, Стоенчо. Ти си моето лиде, ти си моята изгора, а ти? Любиш ли ме, Стоенчо? Не зная. Ще питам мама. Лагне, изгорех по тебе. Брех стоене, гюз ми даде, умирам за тебе. Леле ране, тънка ране, леле хубавице. Леле ране, постарайне, вземи малавице. Леле ране, Престоене, хайде да се вземем, и пеем да се смеем и да си живеем. Леле, престоене, хайде да се вземем, да си пеем, да се смеем и да си живеем. Аз ще пратя сватове да ти искат майка ти, много ще се зарадва. Райничке! Ама
мустачките, да си ги редиш. Някои си бръснат мустаците. Грозно! Мустаците на джегер приличат. Толкова са хубавички. Дай! Де ли? Ще го крия. Защо? Да не го види мама. Тя ми е заръчала от мома нищо да не взимам. Скри го някъде! Добре. Мама, иде, бягай! Бягай! Ти, какво правиш, бе? Мета, мама. Друга работа нямаше и да си взел къде. Ти нали така ми каза да премета двора? Казала съм ти, че метено ли? Ами, метено ли? Метено ли? С работа от тебе само хляба ми ядеш. Мамо! Мамо! Добре си отваряй сърдевичката. Взема сме пак по главата. Райно! Райне! Райничке! Мене ли викаш, Стоенчо? Бе, тебе я, кой друг? Ти де беше като те нямаше, а? Как те ме повика да видя дали се опекла питата? Тя цяла почерняла, станала на върлина, той пита печена ли? Нищо, мама и сега ще дойде, тя ще му каже, питата печена ли е, или печена питата? Абе, защо са толкова лоши нещо, ме? По цял ден бият бащите им? Ма как да не ги бият, като не вършат нищо с ясно? А ти мене, така ли ще ме биеш? Кой? Тебе ли да бия? Как можеш да си помислиш такова нещо? Цял ден на ръце ще те нося. Ай! Вира! Ти проклетнико щупи ми точилката. Гърдия като камък. Видите за нея! Какво те пак сърдил, како злато? Бях му рекал за до вечера да свари боб. Иди си го питам, стана ли бобът? Не увира край. Що не увира? Тъй, не увира. Като погледнах какво да видя сестрице, той турнал гърнето на огнището, ама в огнището ни бъгречок и баба си писне студената вода. Де ти е огънят пред хубоснико? Ай, забравил съм да го запаля. Грабнах почилката, че дете свари. На! И бре, какво си щъкнал с тази кола? И ти помагай на баща си, че до вечера няма да има какво да плюска. За ядене ги бил, нищо не им стига. Защо кориш момчето, како злато бива ли? Такво с хубаво момче. Хубаво, мът му къс, като на оня мен баща. То с хубаво само къща, не се върти. А и то ще се научи. Ще се научи, ама бой трябва. Мамо! Мамо! Кметице, заповядай. Добър вечер, сладкият. Дал ти Бог добро, кметице. Заповядай вкъщи. Не! По-добре да поседна тук на хлади. Стоене! Стоене! Дай два стола. Ти как си, сладкия? Как ще съм? Се разправи с моя турманик. Ами ти, Стоенчо, как си? Какво правиш? И той като баща си и секундирано трябва да се тича. Но какво приказваш, Златкия? Какво с хубаво момченце? Хубаво, ама глупаво, непослушно кметице. Стоенчо, не бива тъй. Ти трябва да слушаш мама си, да си гледаш работата, да станеш добър къщовник. Че ти е една хубава женичка. Ела тук, Стоенчо. Ела, виж какво ти носят. Отвори да видиш. Леблеби. И стафи. Благодаря ти, кметице. Ами ти, Стоенчо, какво ще ми дадеш, като съм ти дошла на гости? Напълни павурчето да сръбне малко ръка. Хубаво ти е момченцето, Златки, кротко и послушно. Да ти е живо здраве. Ами, Райо, не позаглежда ли наш Стоенчо? Кой знае, до сега не съм забелязала такова нещо. Ами тя е една усойница, проклета като майка си, ще ти почерни само момчето. Пазила ме Господ. Заповядай, кметице. Мезе. Мези ли? На, виж го, кметици, пит още. Ето, не е криво момчето, той се учи още. Кога ще се научи? Станал е коджан ти дангалаки. Стаци.
Нека ти казвам да ги обръснеш бре. Сака на сладке, мустачките не закачвайте. Нали в общината решихме по-новата мода? Решихме. Ама после разбрах, че не сме решили добре. Все по-дружко е мъж с мустачки. Да им дадем малко свобода на мъжете, а? Кажи на баща си да даде мезе. Какво си те дам? Дай на здраве, кметице. Как ми намираш такива? Леле, запали ми гърлото. Пини си, пини. Мезето е сега ще дойде. Пеш, аз като му служех, пази Боже да му поднеса ракия без мезе, а сега се прави, че не разбира. Да искат да ни накарат да се върни вкъщи и да се подхванем къщата работа. Ама ще им приседне! Как щяло да се изпуснем властта? Царство дава ли се така, бе, тиквеници? Бе, те ще си клекнат най-после, само да прекараме новата реформа. Каква е тя? От сега нататък. Когато се роди дете, бащата ще лежи пред него като квачка, а не майката. Разбираш ли? Но това е много хубаво. Раждането ни позапира къщи. Мъжете нека да лежат като квачки, каква има работа? Виж, мъдице, тази реформа е най-умната. О, браво, бе, Стоенчо, браво, бе, моето момче. Какво къщовниче ще ми станеш ти? Хайде, гледай си работа. Виж, кметице, твоята реформа е много хубава, мене ми е ума друга още. Да можехме да ги накараме не само да лежат като качки, ами да раждат, това вече е божа работа, Златке. Нищо не. И да вземем решение, да молим Бога пък каквото даде. Отде знаеш, както ни даде царство, може и това да ни даде. Аз си помисля и за тази реформа. Кметице, аз мисля, Златке, за всички ви мисля. Ама няма кой за мене да помисли. Що думаш, кметице? Нима ние не мислим за теб. Тая, ама... Хайде, дай капина за твое здраве. Хайде, за твое здраве. Би, кметице, не вери какъв. Ние мислим за теб. Вие мислите за мене. Ама никой от вас не пита какво съм, що съм вкъщи или как живея. То ни е дошло на ум да те питаме, защото все в общината и се за общински работи се казва. Имам ли мъж? Нямам ли? Това е въпросът. To be or not to be? To be. Ма какви туби, бе, кметице? Да не се тума, да не умря. Не. Остаря съвсем вече никаква работа не може да ми свърши. Изпрати го в манастира при другите старци да си доживява старините. И сега се бесим. Той по-напред беше тъй, ама сега е теми. Виж, метице, аз ще повдигна този въпрос в общината и там ще ти изберем мъж. Не! Аз сама ще си го избера. Пък ти ще предложиш да се вземе решение в общината да ми направят сватбата. Браво, кметице, супер си. Една сватба ще му дръпне, да се чуе по цял свят, пък и ти да си намериш едно младо, хубаво мъже, както прилича на кметица. Аз си го вече избрах. Кой ли ще е този късметлия? Ваш Стоенчо. Наш Стоенчо. Защо? Не кънвисваш ли? Това е още Джамия от Любов Каверсия. Хайде да си ударим ръцете, да ти е честит. До вечера, като дигнем заседанията, ще ти дойда на гости с моите сватби, додеш и да надява сватбата. Както речеш. Пожиле! Да му кажем и нему да се зарадва, както се обича. Пък в общината вече хора. Зная как ще го направя. Толкова и гледа ще бъде една радост. Добър вечер, кметичке! Кметицата ни донесе голяма радост. Бог да я поживи! Донея ни иска наш Стоенчо. За какво? За жетварко жътва сега! Будала! За какво си иска момчета? За мъж, за домакин.
Абе, дядо Еню, Ах, ти да си, дядо Еню! Остави ме самичка! не думай! Кога? Още вчера! Че как не сме чули? Бог да го прости! Абе, не умрял, бе, изпратил! Манастира ли? Сето. И оттам няма да излезе на бял свят. Аз не да го прости. Какво ще кажеш? Какво да кажа? Добър човек беше дядо Еню. Добри приятели бяхме. Помня, когато беше към мен. Дядо ти е, ами кажи да дадем Стояна. Стопанке, да бяхме изчакали поне 40 минута. Аз съм седнала да питам, че много ще ме слуша. Я какъв е? Още ви глава? Абе, той вири глава, ама ще я чукам аз тая глава. Абе, ти дали си още го държиш тук, да не го пратиш в манастира? Отдавна да съм му дала пътя, ама като не му достига, то ще е 5-6 години според закона. Закон. Закон за опозицията, Златки. Ще я наредим тая работа и още утре ти се маха в глава. Ти си още млада, няма да се състаряваш, той я. Ай, кметице, Господи да ти послади устицата за тия сладки думки. Ами, де е моето годениче да си го победя? Ей сегичка. Стоене! Стоене! Ела, Стоенчо. Ела, моето момче. Искаш ли да дойдеш при мене? Да ми станеш къщовник? Иска! Ще те жени за кметицата, бре! Целувай ръка! Искаш ли, Стоенчо? Как да не ще такъв късмет? Абе, зная ли аз? Целувай ръка и не бяга от късмета си! Хаде! Нали ти каза, млада още, хабер си няма от любов. Абе, ще си го науча аз на любов. Де ви младите си подумайте тук, аз да ида да нареда за вече. Ела, Стоенчо. Ела, моето момче. Ама, Стоенчо, какво ти е? Защо плачеш? Дали ти е тъжно за мамини или ти е радощо моя патенце? Ще станеш? О, радвай се, Либа, мой хубаво, радвай се, патенце мое. Сърце си нищо няма да похващаш. На меки дюшеци ще лежиш. Под високи чатаки и за те команди ще давай защо? Тръгваш, Стоенчо! Страх ме е баба от тебе! Какво? Какво рече? Прощавай, кметице! Лоша дума и дума! Ох, простено да ти е, Стоенчо, че си млада още, не знаеш какво пътуваш. Ама онзи те на домал. Но за тази дума той пред мен ще отговаря. Не, кметице! Аз така, без да ще го казах! Още тази вечер за дама ще го хваля. Ама, кметице! Моля ти се! Не е крив баща ми! Като ми се водиш, тъй. Прощава ми него. Не се страхувай от мен, Стоенчо. Не се бой, съм мной, никой няма да ни види. Защо ти криеш устата, Стоенчо? Срам е, кметице! Той спърва така. Ама после ще се пресрамиш. Не бягай в мене, Стоенчо, ние нали се опитваме. Лови се, Стоенчо! Кметице! Мой хубаво ливенце, ще им младиш, докато ги бях скланя. Кметице! Не се смир мен, дай ти чува. Ти ли си, бре, Маргаре? Аз съм кметичке. То щеше в ръцете ни, бре, дар козел! Ами аз иде да ти искам прошки за обевещите ми думи и ти ме награби. И мълчиш, не се опасаш! Ами ти се беше така разпалила, че реши, че съм ти домилял вещата съставка ми. Прощавай, кметице! Махай се от очите ми! Не закидах за прошки. Тук съм стопанке. Дойдох да искам прошка на кметицата и да й кажа, че може и да не чакаме 40. 40, хайде вътре! И тази се сърди. Да си обичаш добре ума, да наредиш всичко, каквото ти поръчах за до вечера, че мислимо, ако ме се срамиш пред гостите. А ние, сестро, да вървим в общината. Да, вървим! Ами, има още малко кметице. Нека седи ми не. О, бе стига, сестро, много пих, мрежи ми се пред очите вече. Та взех на козлига, нали там? То на такава радост се пие. Пиеш си. Няма ги! Излезли са да ти тия по място.
Да се прощотам, да не се видят на много. Не искам! Хайде да ми се не види сега и този мъбишкер. Мълчи, не плачи. Как да не плача, тъй като ми е сърцето мъбишка! Имаш право. Откакто си изгубихме силата и за 5 пари кураж нямаме. Не искам! Да се борим с тия луди жени и кметицата. Празна работа, бе, синко. Те и сила имат и власт, и полиция. Ще се опитам, че продължите за рая. Не стоене! И Райна, каквато е проклета, поне 5 пъти на ден ще те бие, синко. Не! Тя днес ми каза, че никога няма да ме бие, а цял ден на ръце ще ме носи. Бе, лъже, бе, синко, бе, жена е то, бе, лъже, бе! И да ме лъжи, нали е млада и хубава, нали обичам? Хубаво, ама кметичката ще навие. Райна, какво е пред нея? Тогава ще се обичам. Не, Стоенчо! Аз ще ида да кажа на Райна. Може тя да измисли нещо. Иване, бе! Не да Божиле, какво? Ваша Райна, вкъщи ли си? Не, ти да с майка си в общината има ли заседание? Ама и техните заседания. Ама си друга работа. Къщи ни, на нивата без нас не може. Всичко ни кът говеда. А те само заседават. Само сега? Там? Кажи ми на мене. Ела ще ти разправя. Ей сега само си нагледам бебето. Кой идва по това време? Дядо Еньо, ти ли си, бе? Бате, познак. Влез. Добър вечер, Божиле. Дал ти Бог добро, откъде тъй? Отдалече, Божиле. Капна съм. Едва се държа на краката си. Ела поседни да си починеш. Ти ли си, Стояне? Голям да порастеш. Той вече е порасъл, ама забеля е порасъл. Кой расте, кой сте, се забеля. Дядо Ени, ти ли си, бе? Жените знаят манастира. Манастира ли? Изпъди небалата, Иване, изпъди. Бил съм стар. И аз виждам, че съм млад. Пък тя млада ли? Гледай ти, бабище. 40 години сме живяли заедно, а сега пощеряй ме на ти. Да съм знае, още на сватбата съм я душил. Ами ти избягали от манастира. Стои ли се там, бе, брате? То кучешки живот не. Ами по-лошо. Рекох си, не стоявам. Ще избягам, но каквото ще я става. И там смърт, и тук смърт. Тук баре по-достойна. Ако щат да ме заколят, да се знае, да се приказва, че геройски е паднал последния момент. Ти добре си намислил, дядо Еньо. Ами кажи ни ние какво да правим с нашата беда. Каква беда? Твоята бабичка иска да се жени за наш Стоенча. Що думаш? Айде, бе. Тази вечер годеше и до неделя сватба. За това ли ме натири тя мен? Стоян? Не иска. Казва, че ще се обеси, ако го даде. Не, Стояне! А майка му го дава. На това, бабище. Той иска за ваша Райна, Иване. За нашата Райна. Тя го люби. Тък му днес му е напила менците и му е взела китката от окото. Тогава трябва да ви кажем. И аз викам да й кажем, ние сами нищо не можем да направим без нея. Какво ли ще направите с нея? Да ти сте силна и каквото каже, той ще стане. Ние да й кажем пък, каквото излезе. Ако от наши не ви каже, като сме все мъжки, бе. Стоене! Стоене! Майка ти! Твоята мила майчица! Ей, сега предложих заседанието тая вечер да те сгодят за кметицата. Знаеш ли това, Стоене? Зная! А ти искаш ли? Не искам, Райна! А за мен искаш ли да се ожениш? Искам! Вземи ме! Води ме! Макар и на край света! Liebe Stoene, așa tăi libe odpravnja, na mene buka da staneš, da mi pristaneš. Zami mali be od tuga, ša moj da ti pristana, na tebe bulka ša stane.
Давам ти го, Райно. Давам ми благословията си. Татко, Благословени бъдете, деца мои. Благословени бъдете от мене. колко добро да ти отвърне дядо Аню Станчо. Вземи си каквото ти трябва за път, че до вечера ще дойда с моите другарки и ще те открадна, а ти, дай Божи. На дотетниците дай много ръкви един от добрете си напия, дай да го виждам. Едно време ни крадяха на жените. Сега те нас крадат. Да, не. Аз отивам да се приготвя, а ти посрещай гостите. И то бива. Пък ако нещо не хареса на майка ти, пак бой ще има, ама късмет да е. Кой ми е пък сега? Добри човече, аз съм странник, пътник. Ида отдалече сега пристигам в тая непозната земя. Дай ми подслон в твоя дом. Няма къде да ида. Добре си дошъл, драги гости ми, но само вкъщи не мога да те поканя. От жената. Защо? Ти явно не си тук жени, не знаеш, че жените са господарки. Те ни управляват. Женско царство, ако си чува. Нищо. Макар и на двора, някой къчо ще се свия, никому няма да пречи. Така може, заповядай там. Този мъж бил с гащи. Скажи, ами как? Мъжки гащи кога не сме виждали. То се чуете така? Миле, че виждаме гащи. Едно време, старче, и ние като тек носихме гащи кълпаци. А една нощ, тогава аз бях кмет и не знам поради каква причина, ние мъжете си изгубихме силите. Че като скочиха жените отгоре ми, Страшно беше. Да си бил тук да чуеш мъжки рев. Мъже, вътре си късъм. и ни взеха властта, смъкнаха ни гащите, препасаха ни с техните пристилки, забравиха ни главите с техните забрати, а те си наложиха нашите кълпаци. Демек, от сега нататък, женско царство. И ни затвориха вкъщи да пенем, да готвим, да чистим, да гледаме деца. Не знам как е по другите земи, а по нашата е страшно. Тук жените и старостни почитат, както е речено от Бога. Така ли? Нас старите ни затварят в един манастир до мен, а бабите ни си взимат млади мъже. Нина! Нина! Аха, мене няма тук. Я, Райно, там зад къщата, после ще видим. Добре дошли, драги господари. Заповядайте отдавна. Ма Злато, де е момчето ми посрещне? Тук е, облича си новата премяна. Къде? Тук е, добре сте ми дошли, заповядайте, добре дошли. Заповядайте отзад на верандата, там ще наредим сухата. Боже, тук са вече. Те ли дойдоха, а Райна още не иде. Какво ли стана с нея? Ами сега, аз какво да правя, като я потърсят? Не съм забрал нищо. Новата риска, новото ядиче, стилката, чорапките. Ей, тук ще я чакам. Божиле! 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 Прощавай, Стопанке, одеве не съм ти казал, че ни дошъл гостен. Пътник, стара замръкнал, няма къде да иде. Скоро да се маха, аз не ще просим къщата си. Стопанке, грехота от Бога на този ден да изхвърлим гостин. Може и късмет да ни донесе. Хубаво. Ама къщи да не помирисат. Къде е Стоян? Стопанке, побора, мажи си обушката с риби, ама аз да се разпуснат и съхнали. Бос да дойде. Гостите няма да го бият в краката я. Кажи му по-скоро. Метицата не може вече да чака. Лоша жена. Но властта прави людите такива. Стояне! Райна още ли я няма? Няма я! Ами сега, да влезеш за малко вътре, да дойде Райна. Не! Ако тя още се забави, само ти я посреща. Какво приказваш? Стражарките веднага ще те ловят. Тогава те тук ще я чакам. А ти влизай вътре и дай повече хора ти я пият. Добре да се я пият. Нали Райна така каза? И то бива път да видим какво ще излезе. Горкото момче. Но и напреш, мъжете малко ни мъчиха жените така, че и повече дори.
ме чака дълъг път. Стояне! Кметицата напира да влезеш при тях, годеникът ми да дойде тук до мен да седне вика. Да, ще и приседне! Забавиш се, до 10 събера дружината и те чакат на пътя. С пушки? Че как? Страх ме ще гърмите. Абе, кой се няма да гърми? Благословени бъдете, деца моли на добър път, благословени бъдете. Той момчетана. Къде стоя? Тук е стопанки. В обора е, мажи си обушката с риби, ама аз да се разпусна. Да ви аз какво да имам. И да, хубава. Вместо той да дойде при мен, аз трябва да го търса. Божиле, къде е Стоян? Тук е кметице. Облича си новата премяна. Ама го дам. Няма ли го, че както и да не се изкрил? Че защо ще се крие? Срамува се още момчето. Ти си го скрил. Скоро да кажеш, че стъжава чтурата. Не съм аз без стопанки. Абе, то бива само пак толкова вече. Има и срамежливи момчета, не са като момите Анчигиос. Дайде пред мене. Скоро да го намериш. Какво става тук, бе, кметице? Вика ти на годеше, няма годеник. Какво става тук, бе, Джана? Абе, Стоенчо е срамежлив. Да се е скрил, казват. Той то, че бива ли те? Няма ли го? Няма го дай проклетото момче. Аз нали ти казах? Хайде пред мене. Скоро да го намериш, че душицата ти изваждам. Аз да го намеря, кожиката му се умре. Ама поразия. Гълчето май си изплъзнало из ръцете на кметицата и кой знае къде върчи сега. Не можа да му се порадва. Беше облещила едни очи, взе младичко, хубавко. Падай се! Тя се май позабрави. Най-сега сватба на общинска сметка. Заслужила била. И други сме заслужили. Ето го! Дръжте го! Ето го! Дръжте го! Ти поразнико! Така ли ще ме срамиш от мене, бе? Стига бе, злато, момчето, не е криво. Стоенчо, не обърни се, изправи се. Абе, де изправи се, стига диво ти пред костите, че да не си играе кобилицата. Стига ме, злато, момчето. Той е послушно, умно. Ай! Не той! Не, той! Кой си? Дядо Елио! Или ти влезат на го! Още е това! Кметице, тука има заговор. Тука има заговор. Тук има заговор! Бунт! Бунт! Къде е Стоян? Не зная. Не знаеш ли? Божиле! Божиле! Вие двамата сте се наговорили. Казвай! Не сме стопанки, аз сега виждам дядо Еньо. Лъжеш! Вие двамата сте скрили с бял. Казвай! Иди да, куче! Да ме запомни! Проклета жена! Изпотроши ми кокалите! Да ви кажа ли, тук има бяг със Стоян и избягал. Избягал ли? Скоро страшно тук! Отива кметица. Само мислите, ако Стоян е избягал. Ще ви полея с катрани като свещи, живи ще изгорите! Ама, петички, нищо не знаем. Ще видим! Ама и той просяк не е за добро. Казвай, къде ми е момчето? Зная, майчице, нищо не съм видял. Стоян е избягал! Кога е избягал? Наистина, златни. Той. Още от тебе го срещнахме на моста с Райна. Райна! Чули! Райна! Господа, порази. И още други три. Те всичките бяха с пушки и сред тях вървеше Стоян. И защо не ги спряхте? Те си казаха паролата и аз реших, че по заповед го карам на някъде. Райна! Чули! А хем те питах от тебе! Ама да съм знаела. Тя го влякла проклетницата. Ти не знаеш ли, че Стоян е годеник на кметицата? Никой не ми е казвал да съм знаела кметице. Цялата полиция на крак! Пуснете потери навред! Гърмете да се дигне цялото село! Живи ли мъртви? Всичките тук ги искам! Разбрахте ли? Разбрахте, петице! Ще ви науча как се краде младожене! А скивай, гъплю! Бяга от манастира да ми разваляш сватбата, а? Ще ми разваляте сватбата, а? Ама, петички! Млад, мене ли ще се борите? И нищо не знам. Знаете, не знаете! Сега ще умрете! Ама, петички! Порче ми дигате, а? Заговоря? Кажете си последната молитва! Скоро да мъже! Кметице, цялата полиция вдигната на крак. Ама, петички, моли ти се! Молете се на Бога, не на мене! Мъжете ми ръцете отзад! Мирно стойте! Казах мирно стойте!
Ще ви обеся ей так от общината. Ще ви обеся за пример на всички глупави мъжища. Тия луди жени искат да обесят Божила и дяда Ени. Аман, аз забърках тази каша с това проклето женско царство. Нищо вече женско царство. Цялата ми снага е посиняла от женски бой. Ще се помоля на Бога да оправи света. Да върне мъжкото царство, да всички да мирясат и да си гледат работата. Разкаивам се. Хиляди пъти се разкаивам, че измолих от Бога да даде сила и власт на жените. Прости ми, Господи! Силата ми се върна! Силата ми се върна! Назад! Назад! Назад, казах! Бесите, а? На колене! На колене всички! На колене! Ей, Божиле! Какво става тук, бе, хора? Как ти се спя? Какво ми изпълнена сила? Нашата мъжка сила. Каква стана тя? Каква ли? На! Ето ти стражарката! Ето ти кметицата! Ето ти жандармерката! Ето ти злата! Какво лично на сега моята мила женичка? Кметичке! То се видя, твоята сватба няма да я бъде. Ами кажи ми, какво искаш, да те обесим или жива да изгориш? Божичко! Боличко, зе, сега се сети за него. Чакай, какво трябва ще дойде? Казвай, бабо, по-скоро, че аз да си намеря някаква млада момиче. Божиле, Бог се смили над вас и върна силата. Смилете се и вие над вашите жени. Те си забравиха ума и си загубиха царството. Пазете се и вие пак да не го загубите. Божиле, прости ми и ме милост. Милост ли? Вие отделе не искахте да чуете? Ама не ми са сърди на очите за Сега плачеш, а колко наши братя си разплака? Опустява си царството! Простете ни, простете ни! Абе, защо стоите, бе? Пардашете, бе, пардашете! Защо да си молим ръцете с бой? Ами какво? Ще ги бесим! Ей, сега ще мислите да ти лъжето. Чак не се следих сам. Чакай да доведа аз моя. Чакай малко! А тази дето пощури нашите жени искаше да се жени за моя стоенча! Ще я полеем с катрани, ще я запали, да ви посетим. Ей, голямото конската, не. Ай, решника, бабо. Шомаст, Доан. И 5000 метана направиш светава уродица, пак няма те чуе, за дето маскари целия женски род. Гири, проклето бъдище! Тате! Синко! Дядо Еньо! Дядо Иване! Свърши се най-после нашето тегло! Мамо! Синко! Прости я, тата. Голяма грешница е, сине! Забрави ли какво правиш с нас? От радост аз вече забравих. Прости! Щом ми се молиш, тъй, нека е просто. Дядо Еньо, прости и ти твоята изкофяла бабичка. Много искаш от мене, стояне! Прости я, че голяма веселба ни чака. Ще празнуваме и нашето царство, и моята сватба. Райне, помоли и ти, дядо Еньо. Ама... Прости, дядо Еньо, заради нашата радост. Тъй да бъде, простено ти е, целувай ръка. Хора сте вие, бе, Джана. Местата ли още си ли от Бог вие прощавате? Татко, И твоя се способна, а? Не се чува толкова вече. прости ме, татко. Оф, от мене ви е, прощавам деца. Тоягата! Къде ми е тоягата? Каква тояга? Една тояга. Кой ми я даде? Кой ми я взе? И нали ти казахме с един странник? Той е зер. Май, той сложи тоягата на ръцете ми и силата ме напъна. Кажа, това е божа работа. Този странник е бил Божи човек. Бог го е пратил да направи това чудо за наше спасение. Ай, ръката ми! Дясната ми е ръчица. И искам да се прекръстя, не мога да повдигна. Аз губих, с тази ръка губих. Нали ли казах, божа работа? С кой ум? С
Кой отмигаш ръка, Марина Гостелин? Ами сега? Сега нека им си ръката, нали с нещо трябва да се запомни пустото им женско царство. Нека да ви кажа пък аз. На това място, дето спа този Божи странник, ще копаем до де бликне вода и ще направим чешма в нея честа. А от тази вода ще оздравее твоята ръка, а до тогава пост, молитва и разстояние. И работа. Много работа! Боже Господи! Поживите Господ, дядо Еньо, пак да ни петуваш! Тъй! Да живее, дядо Еньо! От доктор Вера Церовска, кмет на община Перник. От господин Милчо Спасов, директор на общински университет. Спектакълът ви е харесал, защото вие сте приятелски тук. Убеден съм преди всичко приятелски тук. Повечето сте близки на децата. Просто го препоръчите на вашите познати да дойдат и на 15 да го видят. На 15 от Долу имаме представление от 19 часа, като театъра прави
един коледен подарък за пенсионерите и за учениците до 8 клас, безплатен вход. 15-ти от... Сигурно трябва да го прочита за най-добрия режисьор с много обич театрално студио Чучките от Масларовската женско царство.